15 отнети превозни средства заради употреба на алкохол или наркотици само в София. Това е равносметката за тези две седмици, в които действат вече промените в закона за движение по пътищата. Диана Русинова е тук при мен от Европейския център по транспортни политики, а доктор Юлиан Караджов, биохимик, експерт по наркотични вещества, е на пряката ни линия по Viber. Здравейте, господин Караджов, на вас. Здравейте, госпожо Русинова. Радвам се да ви видя. Започвам първо с госпожа Русинова тук в студиото. Каква е вашата равносметка? Сякаш има ефект, обаче все по, как да кажа, силно стои на дневен ред въпроса за това законно ли се отнемат моторно-превозните средства на шофьорите, които се тестват, чакат кръвна проба, пък дават положителни проби, полевите тестове за алкохол или наркотици. Не, вижте, проблем с тестовете за алкохол няма. По-скоро в някаква степен има проблем с тестовете за наркотици, което е въпрос, който може да бъде, според мен, разрешен. Това не е нерешим проблем. Но нека да започнем с това, че тази мярка за отнемането на автомобилите всъщност не е новост в Европейския съюз. Специално обърнахме внимание на мрежата на европейските пътни полицаи, Ролпол, които ни информираха, че България всъщност е една от последните държави членки на Европейския съюз, която въвежда тази тежка мярка за отнемането на превозното средство, когато някой употреби алкохол. Стига то, разбира се, да е лично, като там също има мнение за и против, когато е въведена мярката. Въпросът е такъв, че те отчитат, че тя дава преди всичко превантивен ефект, т.е. кара хората по-малко или поне да се замислят преди да седнат употребили алкохол, защото просто страхът, че ще ти отнемат колата, е много сериозен. Има и, бяха ни посочили примери като Швейцария, в които глобата е равностойността на процент от дохода ти. Което България няма да работи, всички знаем поради какви причини, защото хората, които така имат много пари, обикновено са като социално слаби. Аз лично смятам, че проблема идва при така наречените фалшиво положителни, хайде така да ги наречем, тестове за наркотици, когато, например, хора, които употребяват някакви лекарства за високо кръвно или някакви други лекарства, всъщност или болкоспокояващи, там има някакъв проблем. И този проблем е решим. Сега отиваме точно по този въпрос към доктор Юлиан Караджов, който ще ни каже много конкретно има ли такава работа наистина, когато пием хапче за глава, на практика да излезем с отчетен положителен тест за наркотици. Говорили сме го, може би, няколко месеца по-рано в студиото ни в старата сграда, между другото, на телевизията. Спомням си този разговор с доктор Караджов. Кажете ни, вчера четох и ваше интервю, доктор Караджов, пред Жоро Милков в 24 часа, за това, че наистина хапче за глава, отчита морфин в кръвта, а норофенът на тест излиза като канабис. Да, в полевите тестове е така. Аз искам съвършено ясно да кажа, че проблема не е толкова лесно решим. И ще използвам една метафора. Влизате при автомонтьор и на стената виси майтапчийски надпис, че работим бързо, евтино и качествено, но никога тия три неща едновременно. Горе-долу това е ситуацията с тестовете. Практически невъзможно е да направите полеви тест, който да работи достатъчно бързо, което е абсолютно задължително, да е достатъчно евтин, за да може да се използва достатъчно масово по пътищата и който да не дава твърде много фалшиви резултати. Как? Подчертавам, както фалшиво положителни, при което невинни хора получават тест, че са под въздействие на някакво вещество, така и фалшиво негативни, имайте предвид, има много. Тоест, хората наистина са под въздействие на нещо, но теста не ги хваща. Просто тестовете... Тестовете са винаги един компромис, а в случая са един твърде голям компромис и този проблем не се отнася само за нас. Точно това исках да ви попитам. Кажете ми изобщо... Да, доктор Караджов, кажете ми изобщо, има ли тест някъде по света, който да е максимално в процентно съотношение правдив, правдоподобен с резултата на финала?
Ако имате кръвен тест, кръвните тестове теоретически могат да бъдат такива, но за целта ви трябва не тестовете да се правят на конвейер в една лаборатория, която просто днес трябва да обработи еди колко си кръвни проби, а всяка от тях буквално да бъде анализирана от компетентни специалисти, каквито е нереално да се намерят. Разбирате ли ме? А по отношение на полевите тестове? Не може да се автоматизира това. По отношение на полевите тестове въобще нещата са доста безнадежни. Доста безнадежни. Госпожо Русинова. Разбирате ли ме? Ще ви дам много прост пример. Тестовете за COVID са на същия принцип с антитела, както тестовете за дроги по пътищата. Само че докато във вируса молекулите, които търсите, са огромни молекули, които относително лесно се идентифицират от антитялото, разпознават се и то дава сигнал, че ги е намерило. Даже при COVID-тестовете имате достатъчно много фалшиви положителни, фалшиви позитивни и негативни. Когато става дума за манички молекули като дрогите, нещата стават още по-тежки. Добре, връщам разговора, доктор Караджов, към госпожа Русинова. След малко ще се обърна отново към вас. Госпожо Русинова, при положение, че имаме наистина... доверявам се на това, което казва доктор Караджов. Аз ще започна само с това, че съм втрещена. Проблем с полевите тестове. Аз съм втрещена, да не кажем отчаяна, от това колко много хора защитават такива, които карат дрогирани и пияни по пътищата, включително и лекари и адвокати. Тези хора са видели смъртта от първо лице и знаят какво причиняват тези хора по българските пътища. Не, в никакъв случай не мисля, така, че се защитава такива хора. Какво излиза, от думите, на този човек? Само момент да ви кажа. По-скоро разсъждаваме в посока на това. Имахме такъв случай сега сутринта в Здравей България. Спира се един човек, отива към работното си място. 6 месеца чака за кръвна проба. 48 часа има... 45 минути, прощавайте. 45 минути според закона трябва да му бъде направен кръвният тест. Взети саморегистрационните номера и книжката. И понеже няма и достатъчно лаборатории, за да излиза по-бързо кръвния тест, 6 месеца този човек на практика остава без шофьорска книжка и живява ужас. Нали? Защото аз това наистина не е употребил. Това, което това е казах много пъти, държавата може да разреши този проблем, когато направи повече лаборатории. Как за коронавируса се направиха изведнъж, се появиха този на всеки... го нищихме миналата седмица. Как се появиха изведнъж на всеки ъгъл лаборатории за... А пък сега за алкохола и наркотиците няма. Тази мерка ще ни принуди точно това да направим. Само че аз от този господин, като го слушах, то се оказва, че всъщност надежден тест, който да каже, имате ли вие на някакво наркотично вещество, няма нито полеви, нито кръвен. Аз това разбрах от думите му. Доктор Караджов, така ли е? В крайна сметка, наистина, трябва да се... тази мярка дава своя ефект, очевидно според данните, които имаме и равносметката. Същевременно трябва да се изчисти наистина повече лаборатории, по-бързо да стават финалните резултати от кръвната проба. Това е добре, но такава теза ли заемате наистина, че какъвто и тест да се прави, той би бил с неверен резултат в някакви случаи? Не, аз просто казах, че да имате надежден тест, той трябва, той неизбежно ще бъде скъп. Разбирате ли ме? Въпрос е... живота на хората. Има от една страна технически възможности, от друга страна има разходи. Тоест, може ли бюджета да поеме всичко това? Вие не можете да накарате всеки човек, който си е пил хапчето тая сутрин, както аз ще направя след малко, сам да плаща много сложни тестове, които установяват, че примерно това, което има в кръвта му, не е в резултат на... Не е морфин или марихуана, да го кажем простичко. Добре. Госпожа Русинова иска да добави нещо. Това също е решим проблем. Ако един човек покаже документ, че употребява лекарство за високо кръвно, например, така, или за каквото да било друго, тогава трябва да направим, ето това е решим проблемите, юристите трябваше да го предложат, а не ние. Нека да направим така в закона, че тези хора да имат право да им се отнемат автомобилите едва след като излезе кръвния тест. До тогава да не им се отнемат автомобилите. Това, защото... между другото, някои юристи казват, че би било и незаконно в някакъв смисъл. Те първо ще се разнищва това. Кое да е незаконно? Преди да излезе кръвната проба, да се отнема автомобила. Ами, как да ви кажа, има случаи с нагли хулигани, които много добре знаем, че виждаме ги как стоят, да кажем, в някое нощно заведение.
взимат каквото взимат и го правят. Очевидно за всички няма. Качат се мисля, в колата. Мисля, че всички разумни хора да съждаваме в тази алкохола, посока. А за алкохола? Има два момента. Един е за наркотичните тестове в закона, който трябва да се изчисти. Пак казвам, не трябва да се отменя тази поправка в закона, просто трябва да се изчисти. Какво правим тогава, когато имаме проблем с тези хора, които са с високо кръвно, да кажем, или някакви лекарства взимат, които евентуално биха отчели. Вторият проблем, който трябва да се изчисти, това е на превозвачите, какво, тъй като повечето камиони там, тежкотоварни автобуси са лизингови и ремаркетата, пък изобщо не са, нали, с стоката изобщо не е тяхна собственост. Какво правим с тях? Кога ги прибираме? Прибираме ли ги изобщо и нали какво правим? Защото при автомобилите е съвсем друг случай. Опасенията на повечето експерти и това са, че в момента, в който ние ви хванем с алкохол и казвам, чакайте сега да съдът реши какво ще прави, автомобила ви рязко ще се окаже продан в някоя друга държава, някое трето място и всъщност този автомобил няма никой повече да бъде видян. Нали, и ако дори така става и това опасението, тогава трябва да поработим за равностойността на глобата. И защо да е глоба, не да е ефективна присъда. Добре. Доктор Караджов, да завършим разговора с вас. Кажете ми, трябва ли да се мисли в посока на изцяло подмяна на видовете тестове, полеви имам предвид, полевите тестове. Тоест държавата да инвестира повече и да се снабди с някакви по-добри тестове. Има ли такова нещо? Аз мисля, че това е нереалистично. Поради каква причина? Полевите тестове са такива, каквито са навсякъде. И навсякъде те дават резултати горе-долу. Тоест няма, няма по-добра модификация на този тест някъде другаде в друга държава? Която да работи достатъчно бързо и да е достатъчно ефтина, за да може да позволява масово тестване. Разбирате ли ме? Винаги имате тези изисквания за полеви тест. Ако ходите с една подвижна лаборатория по пътищата и правите кръвни проби на шофьорите, ще бъде много по-надежно, но сама разбирате, че това е адски скъпо. Добре, благодаря ви, доктор Караджов, за това, че се включихте в ефира. Ние с госпожа Русинова завършваме разговора тук в студиото. В никакъв случай пак го казвам да не звучим като хора, които искат да има пияни и дрогирани зад воланите на автомобилите по пътя. Не, напротив. Въпросът е как да избегнем ситуация, в която един човек, който наистина нито е употребил наркотици, нито алкохол, да не му се отнема книжка преди кръвна проба и самата кръвна проба в крайна сметка да става по-бързо. Ще ви дам един пример. Много добре работеше правилото, когато имате неплатена, невръчена глоба, да ви ги връчват на границата и да имате възможност да си ги платите там, а ако не ги платите, не може да продължите. Това работеше и за чуждестранните шофьори, най-вече мярката беше насочена към тях. Под натиск отново и през медиите, тази добра промяна беше отменена. Не била конституционна, не била правилна и сега хората страдат от това, че масово шофьори на камиони и на други, даже ние скоро ще разпространим, румънците основно и турците правят наистина огромни нарушения в България, хващат фишък, късат го, ако ги хванат изобщо. Аз не знам дали медиите сме виновни за всичко. Не, аз не казвам, че вие медиите сте виновни. Казвам, че медийният натиск, който се оказа тогава, защото вие сте длъжни да отразявате всички гледни точки. Безспорно. Въпросът беше, че тогава медийният натиск беше огромен, на хората ни ми изнася си плащат глобите. Идваме на втората тема. Това е добра мярка. Ние наистина трябва да се справим с. И аз го виждам по мои познати, които наистина казват, почнаха да ходят пеша буквално. А не, аз вика една бира, ще пия, няма да карам колата, не да ми я вземат. Това България работи. Дайте да помислим как за някои единични случаи да подобрим така, че хората наистина да им бъдат нарушавани правата. И пак казвам, най-много са нарушени правата на онези, които са загубили децата си и близките си по пътищата. Това спор няма наистина. Това спор няма, даже не искам да влизаме в тази тема, с оглед на това, че е голяма трагедия и не мисля, че трябва да го коментираме по такъв начин. Кажете ми само на финала, т.е. да се забързат лабораторните кръвни проби, да има повече лаборатории. За това говорихме миналата седмица и с здравния министър тук в студиото. След това за информация от Министерския съвет, че се задействат нещата и ще се опитат да организират максимално лаборатории. Добре. Да, това е добре. Повече лаборатории, да се помисли за по-ефективни тестове, ако трябва да се проучи, ето Ролпол, мрежата на европейските пътни полицаи, ще бъде тук през септември в България за Европейската седмица на мобилността. Нека да помисля да видят какви други тестове се ползват на Запад. Дори и по-скъпи да са, безопасността е безценна, живота и здравето на хората са безценни. И в крайна сметка да се направят изменения за тези случаи, когато нали, има хора, които покажат документ, че действително са, да кажем, от години взимат лекарства, имат ТЕЛК, например, и така нататък, покажат, че имат някакъв здравословен проблем. Тогава да се изчака кръвния тест,
и едва тогава да се отнема автомобила. Има ли нещо, което трябва да се коригира или донапише или пренапише в закона? И ви цитирам отново този случай, който не знам дали гледахте сутринта в Здравей България. Наистина, според закона, кръвният тест трябва да бъде направен до 45 минути. В случая на този господин, който говори пред камерата на Нова, се оказва на мястото след 48 минути. В крайна сметка, понеже го проверяват за наркотици, лекаря се съгласява да го тества за наркотици. Трябва ли да се удължи този период? 2 часа се ангажираш да преместиш автомобила си, ако си някъде извън населено място и така нататък, и така нататък. Има едни малки дребни детайли, Правилата специално в нашата сфера не се правят за удобство на хората, а за да спасим човешки живот. То не е до удобство, то е до това дали ще се направи тая кръвна проба или не, в крайна сметка. Това дали този период от 45 минути е достатъчен, дали е малък, дали след това вече ще се прояви някаква, ще се измени нещо и ще даде друг резултат този тест. Това аз не мога да го кажа. Това лекарите могат да го кажат. Да, ако трябва, нека се удължи този период. Нека да стане до 2 часа. Затова ви питам. Защото ако сте приели някакво наркотично вещество, каквото и да вземете до 2 часа, ще ви покаже положителен резултат. Това е така. Това не е алкохола, който наистина е важно много бързо. Затова и не му отказват да му направят кръвния тест. Това нещо трябва да бъдат разгледани внимателно, да бъдат анализирани и да бъдат приети още сега на есен такива изменения, които наистина първо на превозвачите проблема да разгледат, да. И второто ми е нещо, което е на тези толкова много фалшиво положителни тестове. Това са двете неща, които трябва да бъдат разгледани. И да стане ясно. И повече лаборатории. Щом държавата поема ангажимент, хайде на ход да видим. Да видим. Така да завършим. Да видим. Надявам се да има действие от страна на изпълнителната власт. Има такива заявки. Да видим докъде ще стигнат тези заявки и дали ще се реализират. Продължаваме с една бърза реклама, уважаеми зрители. Очаквам архитект Иван Шишков.